я бяга, бе! Ей! Ей! Блин, виж го е, натрал от атаки ме убива, е! Какво беше това, бе? Иначе да влезвам. Вада, вада, я не беше, я не беше. Какво те хипа? Толкова бързо, мога да ти направи комбата, че не мога да реагираш. Да, бе. Да. Точно една секунда, няма е толкова. Флашва, мета си кюто, бидете кю от близко, игнайт и да не се върне... Ако не се върне дамо, да ти би още една беси, так и сега. Гай сега как те гражда. Гледам. Абе брат, исках да се пусне топото стънче по-отрано, бе да м***. Опи! Его е! Его зеда, бе! Нищо, Вадо има фарм, като гляда, шабин. Няма не мога взимайте да. Еми, давай да пустим, брат, кулата. Опа, за 5 милиони. Канона баш да вземеш, ак? Аз не го взех само. Никол. Ика, не може ли да ми взима канона, клопа, не? Аре, ма това е. Не, Аника. Да убя ли? Аника? Ако може. Чакай. Е, моля, ако направих, бе! Моля! Не, бе!